Виж ги. Кой да дойде? Кой? Двете сперматозоидчета веднага тук. Така. Да. И вижди ги, те са най-силните от 2-3 милиона. Да. От 2-3 милиона егори. Шампиона и другия. Ела тук. Какво правиш, че клип ли правиш? Не бе, чакам да сме. Прави клип. Сега ще го пусни по BTV. Майко, край. Край, вече съм гост в шоуто на Слави. Къде е другото дете? Другото дете, ела! Айде бе! Той сперматозид, че най-много шава. Ела тук, бе! Друго дете, ела! Друго дете. Той не Няма иска. да дойде. Той е с характер. Сперматозид, че с характер. Друго дете. Я, Друго дете, кажи мамо. Я, то говори ли хубаво? Ето го. Говори ли хубаво? Я кажи, можеш ли да говориш, а? Може. И той се... Кажи нещо, бе! Доста развива прекалено бързо. Ня. Това е моето дете, с характер. С характер и бързо. Няма. То са рак и другото ми е рак. Да. Обясни на публиката къде бяхме. Ало, няма ли някой... Лапка, майката да обясни. Майката на място. Майката на Не място. мога да обясня. Срещу слънцето. Я питай бащата. Кажи къде сме. Не знам. Наистина, питай бащата. Къде? Ето го. Кой е бащата? Ти Аз посочи съм всички. Аймен. Отиваме към пещерата. На влюбените. Коя пещера е тя? Влюбените. Да ви знам ли на тайна? Не съм натиснал старт. Не можеш. Той нещо не може да се повтори. За той с очила оператор няма.